Иван Вазов. Нека носим и още срама по челото, синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти, от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. И нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека Беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. И нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови и дирите сидни. По врата ни още, от комота стар, нека тази свобода да ни бъде дадена. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, то вечно живее и в нашата история, като легенда грее. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и свива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят. На боя ревът пристъпи ужасни, 12-ти път. Гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И снов дъжко шуми, камъни и дървие. Дружините наши оплискани с кърви. Пушка ти отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече, мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не върчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Кача по спартанци, по сганданък сърца, талазите идат, всичките на штрекса. Последният напън вече е настал. Тога Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опалченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе си дори. След тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щитът се пречупва, гърдите остаят.
и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен род. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да врем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дървие изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Кад демони черни, на черни и рояк, катурят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели. И въздуха цепят, с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орлака юнашки. И още миг ще падне заветният хрум. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес още Балкана, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек от урва на урва